Здравейте, хора! В днешното видео ще ви кажа един факт, който не е вярен. Написах в Google Ева Георгиева и то ме излезе родена 1925 година, починала 2004, което за мен не е вярно. Тук може да видите, че съм написала Ева Георгиева, българска певица. Не знам как така Ева може да е починала тази година, като тя сега качва видеа в 2024. С това не е вярно. Родена, починала. Не вярвайте на тия трабичи.